Маникюр на 5 седмици, хайде да го сменим. Първо свалям стария материал, тук съм използвала течен акригел и преди това подложка от Scotch база, както виждате няма отлепвания. Това са продуктите на Crystal Professional от маникюрна работилница или manicureshop.bg. Ето вижте как всичките ногти се държаха добре, всички са издраснали и са здрави. След това избутвам кутикулата, тази е по-сложна, защото е твърда. И след това, след като повдигнах кутикулите, използвам накрайник с пламъче с червена маркировка на Crystal Professional номер 1. Много лесен и удобен. Добре се работи дори с такава по-сложна кожа. Много добре почиства всичко. Много ми беше удобен за работа. След това отрязвам кутикулата, използвам ножичка за левичари тип кукичка. Вие с какво режете кутикулата? Аз от няколко години работя само с ножичка и за мен това е най-добрият вариант. Най-много ми харесва и най-обичам да работя точно с ножичка. А откакто се появиха такива ножички тип кукички, станаха ми най-любими само тези. След това ще използвам подготвителните продукти, както дехидратор, така и праймер. И слагаме любимата ми Scotch база, която се държи перфектно на всички ногти. Тя се използва само като подложка преди гелове и бази в такъв нормален слой. И след това ще използвам перлиния гел на Crystal Professional. Мисля, че този беше номер 7. И така лекичко го издърпвам в страни и след това ще направим нещо като дизайнче с него, защото вижте, където дърпам гела, натам така се правят завиртулки от перлиния пигмент, който има вътре. И след това просто с тънка четка първо подкарвам там, където към страничните места гела, за да имаме материал там. И след това с четка просто ще направя някакви завъртулки, някакви кръгчета, така да имаме някаква преливка, някаква заигравка с гела. След като на всички ногти има гел, скъсявам ногтите и ги оформям. И след това слагам гланцовия топ. И ето го резултата, много нежни ни се получиха, съвсем различни от червения маникюр. Кажете дали на вас ви харесва, на нас много ни допадна как се получиха, защото много нежно стана.